Здравейте, приятели! Днеска съм ви приготвил след лекото разочарование с две от купешките марки пресни млека, които подквасихме, като Манастирско и Ракево, които, честно казано, не получиха никак добра консистенция след квасене. И след не лошите резултати, които се получиха с млека като Мандра и Вършец, едно друго купешко мляко, което по ваша препоръка в коментарите на първото ни видео, в което претърпяхме голямо фиаско с квасенето на мляко от пазара Димитър Петков, уж фермерско, уж родопско, уж овче, уж краве, едното даже не успяхме да го свариме. Та по ваша препоръка купихме от млякото, което се продава в млекомата на Красно село. И ето го резултата. Както виждате, има съвсем малко вода, която е пуснала горе млякото, няма и една лъжичка, нещо като цвик. Консистенцията е горе-долу добра. Не вярвах, че ще направи каймак. Честно казвам, не ми изглежда и да е направил много голям каймак, защото млякото като го затоплих при варене, още тогава пусна само пяна отгоре и не образуваше нещо като каймак и честно казано ме навяваше на мисълта, че е обезмаслено млякото. Ето купих 2 литра, няколко буркана подквасих 3, т.е. ето го и третия. Така както виждате, консистенцията му е добра. Горе, честно казано, не бих казал, че има точно каймак. Но за съжаление това е. Ето този пусна малко повече водичка, както виждате, но приемливо, нали? Не е като на госпожата от Димитър Петков 3 пръста или 1/3 от буркана да ми е вода. Има някакво приемливо количество водичка и консистенцията е добра. Няма видим каймак, честно казано. И както ви казах, може би това мляко е леко обезмаслено, но на фона на останалите, които до момента подквасявахме, това е едно от най-добрите като варианти. Защото от една страна консистенцията е добра, количеството на вода не е много голямо, не става на гранули да седи менталиво, се едно вътре има някакви примеси като сухо мляко и аз не знам какво още, като примерно на Ракево, което въобще не се получи добра консистенция, да стои на парцали и така нататък. Да, верно няма каймак, но се получава приемлива консистенция. Между другото, сложено в хладилника бялата бутилка, т.е. прозрачната бутилка на това от млекомат до примерно едно варея чудно, това стоеше доста по-жълто. Варея чудното стоеше чисто бяло, докато това стои жълтеникаво, което означава, че има някаква масленост това мляко, вероятно. Но не е вероятно тази, която бихте очаквали от едно домашно мляко, защото домашното мляко, като си го подквасихте, освен че има такава хубава консистенция и стои не се лашка като някакво желе без никаква, с вътре желатини и с всякакви добавки, има и каймак отгоре. Това за сега още не съм го опитал, предполагам, че вкуса му е окей, защото и като прясно беше леко сладнящо. Така че предполагам, че и вкуса му е добре. Държахме го 5 часа. При сегашното топло време 5 часа са му напълно достатъчни. Зимата мога да шити по цяла нощ без да вкисне до сутринта. Но сега това го държахме само 5 часа. И какво да ви кажа, това е един от добрите варианти. Магазина се намира на Красно село зад пазара, улица Княгиня Клементина. Няма да му правя реклама, ако искате идете и пробвайте. Но благодаря ви за коментарите и за това, че ме посъветвахте да пробвам от това мляко. Просто онзи ден намерих време да отида да взема от него, защото малко ми е неудобно местоположението и работното време на магазина, но намерих време, подквасих го и да, наистина получава се. Вярно е. Ще се радвам да давате още идеи за млека, които да квасим и да направим експерименти, да се осведомяваме заедно с вас кое мляко става, кое не е, кое е хубаво, кое не е хубаво. Просто да се предупреждаваме и да знаем. И това, което ни лъжат с качеството, да не го купуваме, защото няма смисъл от продукти менте на пазара. Цените са достатъчно високи. Това мляко струваше 10,40, мисля, че може би 40 заради бутилката 2-литрова. Може да си носите и вие ваша бутилка там.
Т.е. може да отидете и с стъклена бутилка, 2 стъклени по литър и да ги напълнят, ако не обичате да го съхранявате в пластмаса като мен. Но да, за 10 лева може би очаквах, че ще има малко повече каймак, поне не се изложиха от към гъстота на млякото и консистенция. Надявам се, че на вкус ще бъде окей. Така че да, давайте съвети откъде да квасим, да пробваме ще се получи или какво ще се получи, ако не се получи да ви кажем и съответно да знаете за напред да не си купувате оттам и марките, които ни лъжат с качество, което не съществува, същевременно с висока цена, защото знаете, цените напоследък са болна тема и се повишават непрекъснато. Да отхвърлим по естествен път от пазара марките, които ни лъжат и които нямат качество, а ни удрят с високи цени. Това беше от мен за този път. Ще се видим следващия път. Чао!